Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа първата тренировка от поредицата тренировки в домашни условия, без екипировка, като те ще бъдат общо 4 на брой. Ако изпълнявате тези тренировки всяка седмица, със сигурност ще имате резултат, а е време да се стегнем, защото лятото наближава, а всички сме се отпуснали покрай празниците и трябва да влезем в форма. Тренировките са подходящи както за напреднали, така и за начинаещи, като искам да уточня, че не е нужно да правите всички серии и повторения. С времето ще надграждате и ще стигнете максимума, който е заложен в програмата. Тренировките са кръгови, като включват общо 6 упражнения, които изпълняваме почти без почивка. След това почиваме и преминаваме към втори кръг. Общо правим 3 кръга. Ако успеете да направите и трите кръга с всички серии и повторения, вие сте супер герой. И пак повтарям, не ни е нужна екипировка, не са ни нужни гидички, не ни е нужно никакво оборудване. Единственото, което ни е необходимо, е желание. Хайде да започваме! Започваме всяка една от нашите тренировки с загрявка. Целта тук е да увеличим общия приток на кръв и кислород и да раздвижим ставите в пълния им обхват на движение, повишавайки същевременно температурата на тялото. Започваме отгоре надолу. Може да използвате друг комплекс за загряване, който ви харесва повече. Започваме с същинската тренировка. Първото упражнение е бърпи. От изправена позиция паднете в клек. След това протегнете ръцете си и ги поставете на пода пред вас. Изстреляйте краката си назад и застанете в изходна позиция за лицева опора. Върнете краката си с подскок до ръцете и веднага скочете във въздуха, колкото може по-високо. Второто упражнение е кофички на стол. Поставете ръцете си върху стол и изпънете краката напред. Ако сте по-напреднали, може да поставите краката си върху друг стол. Отпуснете се плавно надолу, докато усетите разтягане в трицепсите. Дръжте гърба изправен. Върнете се в изходна позиция и изпълняваме между 10 и 12 повторения. Преминаваме към третото упражнение – Супермен. Легнете по корем върху пода. Изпънете ръце право напред. Погледът е насочен към пода. Едновременно повдигнете ръцете и предната част на торса и краката. Задръжте за няколко секунди и бавно върнете в изходна позиция. Изпълняваме между 10 и 12 повторения. Четири напъти.
Застанете изправени. Гърбът е в неутрална позиция, погледът гледа напред. Направете крачка напред с единия крак, като спуснете задния, така че коляното да е на нивото на глезена на предния крак. И двете колена трябва да образуват ъгъл от около 90 градуса. Задръжте за секунда и се изправете в изходна позиция, като през цялото време държите гърба изправен. Повтаряме и с другия крак, т.е. краката се редуват. Изпълняваме между 10 и 12 повторения на крак. Глутеус ритник. Застанете на ръце и колена, като рамената са разположени точно над китките, а тазът точно над колената. От тази позиция повдигнете единия крак нагоре, като през цялото движение той остане свит в коляното на 90 градуса. Задръжте за момент и плавно върнете в изходна позиция. Повторете посочения брой пъти и с другия крак. Правим между 10 и 12 повторения на крак. Ножица. Легнете на пода по гръб, с прави крака и прави ръце, разположени до тялото с дланите надолу. Вдигнете единия крак, задръжте секунда и спуснете бавно. Направете същото с другия крак. Правим между 10 и 12 повторения за всеки крак. Това е края на първи кръг. Вземете си малка почивка и преминете към втори кръг, а след това и към трети. Едва тогава тренировката е приключила. След като приключите с тренировката, може да изпълните и стретчинг комплекс. То е по желание, но аз го препоръчвам горещо. Разтягането след тренировка е много важно и има много ползи, въпреки че много често е пренебрегвано. Статичният стретчинг подпомага охлаждането след тренировка и нормализира сърдечната дейност. Друг път ще обърнем повече внимание на стретчинга и ще направя специално видео, в което говоря за него и за всички негови предимства. Ако желаете да разтягате след тренировка, може да намерите упражнения, които са подходящи за вас в интернет. Упражненията, които изпълнявам аз, са много базови, защото аз нямам никаква гъвкавост и те първа започнах да наблягам на това. Единственото, което може да заимствате от мен, е самото упражнение, но техниката и начинът на изпълнение не е много правилен, защото все още нямам нужната гъвкавост. Благодаря ви много, че бяхте с мен, че изгледахте видеото, че тренирахме заедно. Надявам се да ви е харесало. Очаквайте следващата тренировка, другата седмица. Пожелавам ви много усмивки и се абонирайте за канала ми. Довиждане! Искам да ви кажа, че съм се отпуснала ужасно много. Не съм тренирала близо месец. Всъщност от
средата на декември до сега съм тренирала не повече от 2-3 пъти. Като всъщност аз не броя разходки в планината и така нататък. Говоря за тренировки в фитнес, за силови тренировки и за тренировки със собствено тегло. Не съм тренирала близо месец и вече си личи. Но все пак съм доволна, защото след всичкото това преяждане съм качила не повече от килограм и половина, което е много добре. Никога до сега не ми се е случвало. Обикновено след преяждане в рамките на месец последователно килограмите са много повече, така че съм доволна от тялото си, от метаболизма си. Предполагам, има много жени като мен. Има и жени, които до сега никога не са тренирани или не са спазвали хранителен режим, така че заповядайте, предоставям ви тези тренировки. Наистина могат да бъдат много ефективни, нищо, че са само с собствено тегло. То е абсолютно достатъчно, особено при начинаещите. Освен това, тренировките са доста интензивни. Аз уточних, че не е нужно да се изпълняват всички серии и всички упражнения и то с този интензитет. Правете ги така, както на вас ви харесва, поне в началото, докато тялото ви свикне. След месец-два ще можете да достигнете и максимума. Има доста време до лятото, така че имаме достатъчно време да влезем в форма, а и не само до лятото. Хубаво е да поддържаме добра форма през цялата година и защо през целия ни живот, защото освен визията, всъщност е важно и здравословното ни състояние, телосложението ни говори ужасно много за нашето здравословно състояние. Освен тренировки, трябва да спазваме и някакъв хранителен режим, разбира се, за да имаме резултати. Така че ако имате някакви въпроси и затруднения в тази сфера, също винаги може да се свържете с мен и да ми пишете, да зададете своите въпроси, а аз ще ви отговоря. Искам да благодаря на абсолютно всички за подкрепата, на моите клиентки за доверието. Благодаря ви ужасно много. Надявам се да оцените това, което правя, защото всъщност на мен ми е много трудно. Освен това, разбира се, както всички жени, аз намирам кусури, това не харесвам, това не харесвам. Не, това видео няма да го кача, защото изглеждам ужасно, но всъщност решавам да направя тази крачка, защото искам да бъда част от всички вас. Искам да бъда една нормална жена, едно нормално момиче и както всички жени, аз също имам проблеми, аз също съм суетна, но преглъщам това в името на всички ни. Искам да покажа как можем да влезем във форма. Омръзнало ми е да виждам завършени образи в интернет, обработени снимки с Photoshop и разни други програми, но това е живота на жените. И мисля, че е абсолютно нормално. Аз съм решила да излеза извън рамката, да не се крия зад обработки, да не се крия зад Photoshop, да бъда себе си и се надявам по този начин да успея да достигна до вас. Довиждане!